Здравейте, аз съм Виктория. Днеска ще ходя преди до Италия да готвим. И съм решила, че ще сготвя свинско с грах, супа топчета и ще замесим един хляб. За хляба ни трябва брашно, мая, сол и захар. И вода. За супата обикновените зеленчуци, лук, чушка, домат, картоф и морков. Кайма съм решила да взема смесена свинска и телешка, при което ще сложим малко рис в нея и ще направим топчетата. За свинското с грах ни трябва също чушка, лук, домата, консерва или домашни такива домати, ако сте си направили. Морков пак и свинско, което да има малко по-мазно по него, за да не е толкова сухо месото. Това ще е в общи линии, някои от нещата ги имаме, сега отиваме до магазина да купим другите и очаквайте да се включим и да почнем да готвим. Така, сега трябва да вземем чушки зелени. Ето ги и тя. Сега ще взема няколко и ще се включа пак. Сега отиваме да вземем грах, свинско месо, което трябва да е с малко по-мазно, кайма, която да е смесена, телешка и свинска. И мисля, че за сега това, другите неща ги имаме, но пак ще проверя. Сега взехме месо, свинско, кайма, чушки и грах в момента. Взимаме. И така. Ме се вече от магазина, купихме необходимите продукти. Вече всичко е под контрол, имаме всичко. И в 7 часа в канала на гости на Дидо и Кали ви очаквам да се включите, да си поговорим, да сготвим рецептите, да проверим мога или не мога да готвя и да се позабавляваме малко. Ще ви очаквам точно в 7. Чао!